Водите ли се преговори с Газпром? Извинявайте, че на този ден така, но все пак хората всички ги вълнува и зима. Ето 15 септември все повече настъпва есента. Мога да ви уверя, че служебното правителство ще направи всичко възможно училища, детски градини, болници да не затварят поради липса на отопление. Но първо, честит празник на всички български ученици, учители и родители. По стара българска традиция, училищният звънец днес проектя на цяла България, за да ни припомни, че през вековете България е просперирала, когато имала силно образование. Когато училището е преподавало не само знания, но и е възпитавало в любов към родината. Затова очаквам следващият парламент и редовно правителство да погледнат с още по-голямо внимание към българското образование, което трябва да бъде издигнато в стратегически национален приоритет. Към усъвършенстване на учебно-материалната база, както дава добър пример тук това училище, към въвеждането на нови форми и методи, иновативни на обучение, които да ни отварят към света, към издигане на престижа и мотивацията на български учител, към защита на българската история, език и литература в учебниците, които през последните години са подложени на редица посегателства. Искам да изразя своята дълбока признателност към българските учители за тяхната любов и всеотдайност към децата, към бъдещото поколение на България. Без тяхната мисия и високо благороден труд, самата българска просвета и бъдеще са поставени на карта. Това трябва да е ясно всички и към образованието трябва да има специално внимание. А на всички български ученици искам да пожелая много здраве и низ от успехи по трудният, но светъл път на знанието. Честит празник! Сте ли казали, ще има ли наказания в